с още нещо. Когато аз запръвах страхливо, а с класната стая надникнах, те ласкаво ще ме погали, че в същия миг те обикнах. Когато с несръчните пръсти се мъчих да пиша с мастило, че сведена кротко до мене ми вдъхваше вяра и сила. Тебе разбрах, че щом учиш, урокът е винаги лесен, че винаги трябва да бъдат бъдете искрени и честни. Научи ме ти да обичам от ранните детски години, горите, полята и всичко, което наричам родина. Аз много неща ще забравя, но теб ще забравя ли? Няма. В сърцето си твоето име, по името аз на мама. Благодаря ви, госпожо професор. И аз много благодаря, деца. А сега, госпожо Любенова, от името на целия родителски колектив искаме да ви благодарим за всичко, което дадохте от вас и от сърце го дадохте, най-важното, през тези 4 години и ги научихте тези наши малки деца, които бяха първи клас, научихте ги на буквичките, научихте ги да смятат и всичко, което знаят, го дължат на вас. Ние сме много признателни и вярвам, както всички деца ви обичат, така и всички родители ви обичат и страшно много ви уважават. Затова приемете този скромен подарък от нас. Нека той винаги да ви напомня за А клас и винаги да ги помните децата, когато видите подаръка, да се сещате за тях. Дечица, все пак, недейте да плачете, защото ни предстоят 4 дни, в които ще лудеем до насита. Освен това, искам да ви кажа, че няма да се отървете лесно от мен. Аз ще бъда плътно до вас и ще питам всеки ден госпожа Димова как се представят моите деца, защото вие ще останете мои, въпреки че минавате в 5-ти клас и на госпожа Димова, но ще си оставате мои. И ще се интересувам, докато пораснете от вас. Благодаря ви, милички, защото благодарение на вас аз съм сред вас и на вашите родители. Най-сърдечно благодаря. Част от децата бяха на една друга Димова. Мили мои дечица, вече виждам колко сте пораснали. Радвам се за вас и се гордея с вас. Аз бях сигурна в какви ръце попаднахте и с гордост заявявам, че съм спокойна, че продължавате в другата госпожа Димова. Милички мои, виждам колко сте щастливи, колко сте усмихнати. По лицата на всички ви, по вашите мили очички, аз разбирам благодарността ви към вашата госпожа Любенова. Гордея се с вас и гордея се с нея. Гордея се, че тя създаде такъв сплотен колектив между вас. Мили мои, на добър път и бъдете все себе си. Бъдете такива, каквито сте. Не забравяйте поръченията на госпожа Любенова и моите да бъдете хора. Това е много важно. Уважавайте се и учете, за да станете добри и умни дечица. На добър път, милички мои. Благодаря ти, госпожо Любенова, за всичко. Дечица, и аз съм много благодарна на госпожа Димова, защото ако тя не беше работила толкова много
с дечицата, които са били при нея, нямаше да сте това, което сте. И на всички учителки, които са ви учили в детската градина. Защото децата тръгват от детската градина и продължават напред, нали? А сега ще покани госпожа Димова да дойде при мен. Елате, деца, тук. Елате около нас. Защото ние трябва да сме винаги заедно, така, всички заедно, за да успяваме. Ти си ела насам. Хайде, стига вече сълзички. Стига сълзички. Много ги разлагах тебе, госпожо Любенова. Айде, едно! Ама така се обърнете, че Айде!